082 братле. Хип-хоп, ронега на вход, влизам втори вод, пусни ми риот, манекенката се клати като идиот. Too many bitches, роне за пак е riches. Bitch, I'm so funny, I'm роне за назад, върни, грамите микровълни, зимата носи кожуси вълни, удрязва мълни, трака прегърни и се освежи. Изпуши една и бързо полети. Пакети, опаковани от наркобарити. Ти, кой поред си, заед си. Гангстери, гърбачи, путки смокачи, всички станахте играчи, гъдете и бачи, чайни минувачи, патрулки играещи на нощни здрачи. Познавам и ячи. Мисълта трудно следя от упреците на хората, задействам системата, разбивам и дилемата, пробивам и в схемата. Проблема е, че живее в БГ и няма много расти, много реги. Хехе, да ти кажа за Бога не мога, телеца винаги си слага рога, самозащита, той прелита. Губи му се апетита, като види някаква селска Бриджит, най-голем жит, Иджи. Шибаното Бриджи, две фидийки ми опържи и после ми каза, че иска да опържи. Какви са тия строгите мърши? Я бърши, бях да види да ще те бия с тръбата, докато ни снима среща кук. От сутрин до вечер по улиците ходя, бродя, мога да ти кажа, аз съм най-здравата зодия, роден на 20 май, тук влизам, пак съм хай. Здравей, Роне, за приятно ми е се запознаем. Ха-ха, на фристайл продължавам, изкивам някой